Методите на йога правят точно това. Дават посоката как да пречистиш и да преработиш ума си. В нито една древна книга няма да видите, че йога е за поправяне на гърба, да ви се успокои болното рамо, да ви се подобри работата на червата. Йога не е за това. Затова е аюрведа. Аюрведа ти дава начин да се излекуваш, да се поправиш, да си намериш твоя начин, да си намериш твоята бък, да си намериш твоята пътека и да стъпиш в йога. Вече добре. Така че йога ти дава идея как да пречистиш и преработиш ума си, а не тялото си. Не да се преработиш от токсини да го прочистиш. Не? Как да подобриш огледалото и как да го поддържаш чисто. Това огледалце, което виждаме във всеки